Това не е обикновена роботизирана косачка. Това е Stiga Axial Apex Pro, професионално решение за големи тревни площи. Създадена за мащабни терени, тя работи напълно автономно, денонощно и изисква минимална човешка намеса. Идеална е за паркове, стадиони, хотели и обществени пространства. Axial технологията за косене използва широка работна зона и 3 мощни ножа, които покриват повече площ с по-малко преминавания и осигуряват равномерен професионален резултат. Роботът може да работи както с една, така и с до 6 професионални батерии Stiga ePower Pro, в зависимост от нуждите на обекта. Батериите се закупуват отделно и осигуряват гъвкавост и почти непрекъсната работа. Регулируемата височина на косене, стабилната работа при наклони, ниското ниво на шум и нулевите емисии правят Stiga Axial APX Pro надежден стандарт в професионалната автономна поддръжка на тревни площи.